Седнете на пейката с широчина на разкрача, която е малко по-широка от широчината на раменете, и насочете стъпалата навън приблизително 30 до 45 градуса и също така насочете коленете в същата посока, в която сочат и стъпалата. Легнете на пейката и изберете широчина на хвата, която е малко по-широка от широчината на раменете. Хванете лоста с нужната широчина на хвата, като се опитате да го позиционирате в долната част на дланта. Една много често срещана грешка е това да се позиционира лоста в тази част на дланта, която е по-близка до пръстите, което води до огъване в китките. Следващата стъпка е да съберете лопатките си, като ако нямате добър контрол на движенията си, можете да визуализирате как имате една стотинка между лопатките си и се опитвате да я сдържите там през цялото време. Легнете на пейката, като се опитате да се позиционирате така спрямо лоста, че лоста да се намира малко над нивото на вежите ви. Опитайте се да държите пищялите си относително вертикални и също така се опитайте да държите плътен контакт с цялото стъпало с земята. След това изпачете силно гърдите и се опитайте да заровите колкото се може по-дълбоко горния гръб в лежанката. Поемете дълбоко въздух, стегнете корема, започнете да прилагате натиск към земята. Изкарайте лоста като в началната позиция, лоста трябва да се намира директно над рамената става. При спускането опитайте се да се целите към долната част на гърдите, като при спускането дръжте лактите прибрани, така че да са на около 45 градуса, да са относително близко до ребрата, и се опитайте да държите лактите леко пред или поне под лоста. Горната позиция при заключването. Лостът трябва да се намира директно над раменната става.